Да, добре дошли в Скочи или умри. Аз съм Пепелянката. Девети епизод с предизвикателството. Аз съм Тъмната сянка. Аз съм Фениксът. Сега, моля ви, Сега се скача Пепелянката. Истинското му име е Пепи. Моето Олга, неговото Анатолий. Сега този Феникс, прякора Фениксът, Люлей Феникс, тъпа... Неговото да е не, а неговото не е да. Анатолий, работи си. Да. Не. Ко? Не. Какво каза? Материте. Чакай. Не пускате важна информация. Ние дами и господа. Заклади ли се, но нещо, ама да не го кажа. Мали, защо ще си преди? Кажай! Едно, две. Най-малко да тук да видиш как. Ей, бе, да се опишна. Добре, да ще се или умри последния епизод на контузията здраво в окото. Епизод 10 контузията. Аз съм Пепелянката. Аз съм Тъмната сянка. Аз съм Фениксът. Хайде. Сега да люля. Мисля, че има малко контузии в окото. Ако гледате този видеоклип, ще видите в 9-ти епизод. Идете към мен да скачам. Сега, жалка контузия за Феникса. Жете е много от него. Контузиите му бяха много сериозни. Може би няма да живее.